просто е така, защото ми се говори и в главата ми се въртят толкова много мисли. Отивайки сега до Аспарухо и магазина за конска амуниция. И тъй като съм сама и толкова много неща ми излизат от главата, реших просто да направя едно видео и да ви го споделя. И то главната тема тук е колко относно устойчивостта към това да преследваме целите си. Напоследък съм част от един проект, който е свързан с развитие в социума, в обществото, общуването и така нататък. И там имаме разни предизвикателства, които аз смятам супер за забавни. Няма да ви ги разказвам, това не е темата, но да кажем, че това, което напоследък виждам е как хората преследваме целите си, по-скоро аз. Да кажем, че в този проект аз трябва да направя нещо. И в началото ми беше някакво супер странно. Окей, добре, аз това така или иначе го правя. Нека да вземем, примерно, да направя едно видео. Обаче, какво ми се получава напоследък? Постоянно имам някакви предизвикателства, които да ме тестват въобще колко съм устойчива в това, което правя. И колко наистина мога да положа усилия да го довърша до край. Защото, тъй като бях един месец в почивка, всъщност малко по-малко, но да кажем един месец, в което просто време аз наблегнах наистина на възстановяването си, да съм в почивка и да правя неща, които ме забавляват. И в един момент осъзнах, че колкото повече такива неща правя и просто ги правя, защото ми е кеф, защото ми е хубаво и също така ги споделям с вас, някак си нещо се раздвижи в пространството около мене и в хората, които почнаха да общуват с мен, и те станаха повече. И аз си казвам колко интересно. Аз дори тук в случая нямам друга цел, освен просто да се забавлявам и забавлявайки се да ви пускам нещо. Ми стана много интересно относно този факт. И сега, бидейки вече в работа и бидейки в този проект, където примерно едно от предизвикателствата е да правим разни видеа, аз много исках, тъй като вече съм в работен режим, да продължа да задържа в мене това удоволствие от всичко, което правя, защото всъщност осъзнах, че това е моят поток и когато аз съм в удоволствие, колкото и да ми е трудно нещо и колкото и да е предизвикателно, то върши работа и аз стигам до целта. Но напоследък ми се случва това, че телефона ми се препълни от информация и за да направя едно видео, на мен ми отнема доста време и постоянно нещо забива. Нали знаете, един телефон като се препълни от информация, както и при нас хората като се препълнят от информация, бърнаутва. И това е супер забавно, защото преди наистина бих се отказала. Обаче сега фокуса ми не е че нещо трябва да направя, а фокуса ми е да се забавлявам и да стигна до целта, да изградя нещо, което е моята цел. И интересното е, че дори примерно онзи ден правих едно видео на английски, телефона ми тотално се запълни, от всякъде започна да забива и колкото и пъти да се опитвах да го кача това видео в Инстаграм, то се чупеше, качеството се проваляше, но аз не се отказах. В крайна сметка осъзнах, че в момента телефона ми не може да го поддържа и да го кача в Инстаграм, затова го качих в YouTube. Днес, примерно, няколко пъти така се случи, но въпреки това аз не се отказах и постигнах целта си, това, което трябва да правя. И много интересно, че в целият този процес, когато заложа на моето главно състояние, което е удоволствието да правя нещо, да създам нещо, и
когато започвам да мисля в тая насока, аз какво мога да направя сега, как мога хем да се забавлявам, обаче нали, да свърша и задачата, която ми е свършила, която трябва да свърша. Някак си мозъка започва да мисли не на това какво не мога, на това кое е трудно. Да, то е трудно, защото 5 пъти да ти се развали видеото и да трябва да го почнеш от начало, не е окей. Но въпреки това, интересното беше, че аз се забавлявах, въпреки че в един момент си казах, ако не стане и този път, вече ще оттегля една деца вика на български. Но в крайна сметка успях. Искам да ви кажа, че пробвах в някои ситуации 2-3 пъти, онзи ден 4 пъти, но това се случва реално в живота. Това е моята реална ситуация. И всъщност никой не ме показа моята цел. Това в крайна сметка е моята цел. Никой няма да ми помогне да се достигна до моята цел, освен аз самата. И тъй като никой не му пука, от мен зависи какви стъпки ще направя за това, което искам. И кога ще реша да се откажа, също от мен зависи. Но ако се пусна в крайна сметка и реша да правя това, всичко, което ми сметна за необходимо, независимо колко е трудно, независимо колко пъти се провалям, да продължа отново и отново, в крайна сметка стигам до там, до където искам. Затова прекрасни хора. Тъй като живота е едно голямо предизвикателство, не винаги е лесно, във всяка една сфера е това, не само да кажем тези простите неща. Не се отчаивайте, ако се провалите. В крайна сметка, този провал учи на нещо и всеки един опит след това става по-лесен, защото, примерно, аз вече знам какво трябва да направя предварително, за да освободим пространство, да кажем в случая в телефона, как да се подготвя, какво ме очаква, евентуално и някак всичко е по-спокойно. Освен това, по пътя на тези така наречени провали, и се случва да се намерят и открият толкова много нови идеи, които да бъдат полезни. Така че продължавайте да опитвате, да правите каквито и да стъпки ви хрумнат към това, към което сте тръгнали. Защото някой път нашата идея в началото е една и си мислим, че ако направим това и всичко ще се получи вау, обаче като тръгнем да го правим, не се получава винаги точно така. Особено ако правим нещо за първи път. Тогава първо се изправяме естествено пред самата идея ако не стане, аз го правя за първи път, какво може да ми се случи докато го правя за първи път, ако не се хареса от хората, и всякакви други такива неща могат да излязат. Но тук е най-важно просто да почнете да правите каквото ви хрумне, колкото можете, съзнанието, които имате, или да намерите хора, които да ви помогнат също за които се сетите, но ако няма такива хора, просто правете това, което ви е приятно и някакси имате наистина минимално знание или просто ви е щукнало нещо щуро и сте решили да го направите. Или просто го направете, защото това е важно за вас. А щом е важно за вас, значи всичко е окей. Това сте вие, това е вашия живот, вашата идея, вашата цел, така че просто може да си правите каквото си искате. Защото резултата и последствията ще са естествено отново само за вас. И това ще разгърне във вас един нов потенциал на огромни нови възможности, разбира се и отговорности, за които вие ще се подготвите да посрещнете. И така всичко става супер интересно, когато започнете да го правите, защото научавате много неща. И аз напоследък, колкото и видеа да слушам с интересни хора, които са почнали от нищото, едно нещо е това, което се повтаря и което аз също осъзнах, че
че важно е да се продължи да се опитва. И ако не стане по един начин, значи има друг начин. И тук е полето на въображението, и тук идва вдъхновението, и тук идва кефа да сътвориш това, което наистина искаш. Защото просто след това е толкова приятно и сладостно да си го постигнал. И освен това, тази цел много често не е крайната точка и много често води до следващите вдъхновения, следващото разширяване и следващото замъгление. Така че, приятели, просто се наслаждавайте на това, което сте решили да правите. Правете го